Здравейте, дами и господа, аз съм БГ Прото и днес ще отговоря на едни от най-често задаваните въпроси от аудиторията ми в TikTok и както обещах, качвам видеото в YouTube, а това са именно въпроси като как да направим пинч хармоники, как да шредваме, упражнения за скорост и така нататък, и аз ще отговоря на абсолютно всички най-популярни въпроси със съответните отговори подробно в видеото в YouTube. Защото знаете, за TikTok трябва принципно да има по-кратко съдържание, но тук ще обясним нещата подробно. И пинч хармониките, нещо, което трябва да го има като условие, като EQ, настройки, усилвател и така нататък, е именно това, че гейна трябва да е усилен доста, за да има пинч хармониката да се получи, за да се получи самата честота. Тя звучи ето така, както знаете. А как се прави сега? Обяснявам чисто като похват и като техника как се прави пинч хармоника. Перцето се оставя много малка част от върха му. Ето така, горе-долу да кажем сантиметър. Сантиметър и малко се оставя като връх на перцето. А сега обяснявам защо се оставя малко, защото за да се получи пинч хармониката, вие веднага след като натиснете струната, ето така, нали, по стандартния начин, както се свири, веднага с ето тази част, външната на палеца, ето тая. И се обръща перцето и тази част на палеца натиска струната така. И това се прави бързо. И трябва самото движение да гледате, както ви казах, е така 1 см максимум да оставите от върха на перцето, много малко трябва да остане и прецизно да обърнете бързо китката. Е така. И също другото условие, което е много важно за да се получи пинч хармониката, перцето не трябва да се държи право. При пинч хармониката перцето се държи под ъгъл. И този ъгъл е нещо от сорта на между 30 и 45 градуса. Просто няма как по друг начин да го обясня, доста математически звучи, но просто реално е така. Горе-долу, като знаете колко са 180 градуса, нали, ще прецените колко са между 30 и 45, под които се държи перцето и се хваща и се прави пинч хармониката. И с друга подробност, която също обясних, пинч хармониката звучи на различни места спрямо адаптерите. Ето е китарата с два двойни адаптера. Имаме двата горни, двата долни. И когато правим пинч хармониката на различни места спрямо позиционирането между двата адаптера, тя звучи по различен начин. Ето, показвам нагледно. Дори да взема някой конкретно пракче, взимаме примерно да кажем пето пракче, шеста струна. Нота ла. И както виждате, спрямо адаптерите, позиционирането на перцето, тя може да звучи, въпреки че държа едно пракче, може да звучи по различни начини и спрямо звука, който търсите, трябва да усетите грифа и да я направите. И съответно вече колко бързо ще я нацелите, ще я намерите,
Това е до практика и до усещане на самата китара. Друг много често задаван въпрос. Като вече обясних за пинч хармониките, искам да ви обясня сега за самата скорост и прецизност, как се получават нещата. Всички питат примерно за шрединга, за уникалния, труден, невъзможен шрединг, който звучи ето по този начин. Всичко опира до музикалната теория и до практиката. И сега ще се опитам да го обясня по възможно най-обобщения начин, защото похватите могат да звучат много различно спрямо звука, който търсиме и спрямо наличната теория, която съществува до ден днешен. И какво се случва? Има едно упражнение, което е перфектно за шрединг, като за начинаещи. И то предполагам повечето преподаватели, доколкото знам, те го дават като първоначално, което е хроматичното свиране. Ето тази хроматична скала. Тя е перфектна, защото е проста и нещо, което трябва да се работи върху нея е това да се свира чисто тоновете и с времето се надгражда с метроном по скорост. Много е важно ние, за да можем да извършваме тази операция, този похват шрединг, трябва да свирим с метроном. И лека по лека, примерно, да кажем, всяка седмица дигаме метронома от 10 до 20 BPM спрямо това колко се свири. И в един момент се стига до по-бързо свиране. И всичко опира до практиката. И, както казах, дадох упражнението, което е подходящо за шрединга. И другото нещо, което е много хубаво да се знае относно сола, прецизност, е начина на държане на перцето и постановката. Сега малко трябваше да го кажа това по-скоро в началото, но когато свирим, трябва да бъдем максимално изправени. Както виждате, аз в момента не съм се изгърбил толкова много, аз съм останал така заради камерата. Иначе, когато свирим, гърба трябва да бъде изправен. Ето така, прав, хубав, изправен гръб. И когато дойде времето вече за практическата част на свиренето, обяснявам нещата стъпка по стъпка. Постановка на пръстите. Fretting hand. Сега ще я обърна и ще покажа горе-долу, нали, къде стои палец. Много е важно да си позиционираме палеца хубаво, защото иначе не може да извършваме определени похвати при самия гриф, където има повече стречинг. Палеца стои, нали, горе-долу по средата на врата на китарата. Горе-долу по средата. И има похвати, при които той се мести, но основното, когато свирим акорди, като имаме такова нещо, той стои ето тук. Когато свирим power акорди, когато свирим open акорди и рифове, палеца трябва да хваща тук шестата струна. Както виждате, той стои по-нагоре. Е тук. А вече при похвати, като стои пикинг, той се мести синхронизирано с дясната и лявата ръка. Ето така. Вижте.
Виждате ли как се мести? А когато правиме някакви такива по-големи стречове, като този, нещо да кажем от този сорт, видяхте ли къде отие чак, където ви казах, по средата на врата отзад на китарата. И той трябва, когато свириме стречнати форми, да отива по-назад. Когато свириме не толкова стречнати форми, той да стои отгоре. И общо взето обясних за пинч хармониките, обясних за шрединга, какви упражнения трябва да се правят, за постановката на пръстите, за постановката на гърба и сега обяснявам как се държи перцето. Винаги трябва да има основа. Аз съм си избрал котрето. Котрето стои близо до струните, тук някъде. И съответно той е опората и докато той е статичен, китката се движи. Ето така. Както видяхте, котрето не мърда и през това време китката си върши работата. И има много различни постановки за държане на перцето. Джеймс Хетфилд, примерно, той с 3 пръста е така прави. Кирк Хамет пък със средния пръст. И те са много и различни, но е задължително да си изберете един от тези 3 пръста. Дали ще е средния, дали ще е безименния, или котрето, или трите едновременно. 4 избора. Аз съм виждал, че шредерите свирят, нали, по този начин. Само с китка без опора. Това нещо е пак другата постановка, но аз ви препоръчвам да имате опора на пръстите и също така другите работи. Последното, което ми се задава много често като въпрос е как да правим sweep picking. Реално sweep picking са така наречените арпежи и те вървят по 7-те степени, които са, примерно имаме за ре, които са major, minor, пак minor, пак major, major, minor. Тук са, внимавайте, diminished и major. Какво да си говорим относно прецизността и точността на свирането при sweep picking? Първо, трябва да се упражнява самия motion на дясната ръка, който е ето така. Вървите само надолу е така. Много е важно да мютнете струната и после да я мютнете. Тоест, мютвате, махате бързо ръката. И когато упражните този похват, който показва, вече оттам нататъка упражнявате конкретни шейпове. Аз препоръчвам си минора. Ето този. За мен е един от най-бесик и най-лесните. И вече оттам избирате си първоначално 2 струни арпеж. Е така. После го надграждате с 3.
После го надграждате с 4 струни. После с 5. И накрая с повече струни 6 или пък 7, но в китарната теория те са дадени най-вече с 5 струни, така че можете ли го с 5 струни, значи сте готови. И това са въпросите, които най-често ми бяха задавани като похвати и техничност. И аз отговорих на абсолютно всичките коректно, правилно, точно и подробно и се надявам днешният урок да ви е бил полезен. Ако е така, можете да се абонирате за YouTube канала, да харесате видеото, да го споделите и да ме спонсорирате, като отидете в TikTok канала ми и там посетите сайта ми с офертите ми вътре в биото за мърч и моите уроци по китара. Аз бях БГ Прото, пожелавам ви успехи във всички нови начинания и до нови срещи!